Добър ден, добър ден! Аз съм Нончев, а вие гледате Автонончев. Зад мен е един Мерцедес, който е след козметичен удар до челното стъкло. И както имаше една песен, Мерцедес с чупен, фейса му нацупен. И този фейс е нацупен, доста интересна, е класичка, това е фара. На първи оглед няма много големи щети, но на втори оглед пак няма много големи щети. Базикам се. Няма много големи щети, просто частите му са скъпи. Така дойде при мен е колата. Колата е направен втори оглед за каското. И сега трябва да направя един списък с частите, които са счупени, да ги купим с моя приятел. Това е калника, всичко е алминиево. Пиропатроните са изгърмели. Така виждам първи оглед и тук като се отворила вратата, леко боечката е отраскала. Така, какво трябва да направим? Трябва да разгубим предниците, радиаторите вече са махнати. Сложена е предната брона, колкото да се придвижи до мен. Сега я разфърлям и почваме да правим списък. И почваме да снимаме. Да. Оп! Това е предната брона. Двата фара. Всичко внимателно го правим, защото да си знаем реда. Ще прехвърлим старите модули на новите фарове. Това е капака, който трябва да го свалим. Валео! Да! Ела да свалим капака, моля те! Хванат ли, не е ли? Тук нещо държи. Я, дигни ма. Я виж, има ли някакъв болт? Добре, махай. Чакай, стой. Дигни малко назад. И не може назад, той е цапалото за купето. Кое бе? Ето ги пиропатроните. При удар на пешеходец или челен удар, капака се дига и не чупи стъклото и предпазва шофьора и пасажера и пешеходеца евентуално улекотява удар. В смисъл не се удря така, а капака го посреща. Не дай си Боже. Това е гадна работа. Аз лично съм блъскал баба. Бабата беше с 1,2 алкохол. Карах си и видях една баба на тротуара. Намалих, тя се спря, върна назад, аз пуснах спирачката и тя скочи върху колата. Чупих и едно ребро. Не го пожелавам това на никой, защото няколко месеца след това бях под стрес. Не искам да се сещам за тази ситуация, затова внимавайте много. Не знаете какво ще ви излезе на пътя. Бабата е жива и здрава, да знаете само. Тук рокчето е леко кривичко, само предния край. Сега ще извадя хидравликата, ще махна тази греда и ще подпра хидравликата тук и ще се опитам да изпъна гредата. Явно не иска да излезе по лесния начин. Откачам датчика за аербеда. Пътувам за Пловдив да взема частите на Е-класата. Хората ме гледат малко странно, защото е 8:30 и аз съм си усилил 7 бели S-класи и си пътувам и ми е яко и сега ще си пия кафенте и така, отивам си до Пловдив. Но защо се прави? Кон мостовете не шумят реки. Ако няма ремонт на тунелите на някоя от магистралите, просто няма да е същата магистрала. Пристигна. Забелязвам Мерцедес. На който му липсва куката, може да си поръча кука. Интересно, аз даже не знаех, че се продават. Халогени фарове, смята ако светнат тези фарове, какво стане? Такъв ден. Части втора употреба. Ето когато не може да намерите за Porsche части опаковани, втора употреба, цяло дъно, два задни панела. Събрахме ги. Бронни решетки,
Двата фара, предния капак и талник. Е, затова си обичам бус. Всички части абсолютно за Мерцеса ги натварихме без проблем. Реших да дойда направо до Тароса да си ги взема, защото по куриерската фирма щяха да ми вземат много голям наложен платеж. И без това да се поразходя малко, дойдох, натварих и с малко пътувам към София пак. Добър ден, добър ден! Пореден ден, който правя Мерцеса Е-класата. Днес реших да сменя предния капак, да го напасна, да сменя калника, да напасна цялата предната, да наредя радиаторите, да му сипя антифриз, да го разглобя, да го бладисам. Общо взето, много е работата, така че малко по малко трябва да отмятаме нещата. Тези неща, сега ще ги видите как са опаковани, държат предния капак. Сега ще ви покажа. Опаковката по-скъпа. Всичко е оригинално, е купено от Taro Straight. Има ли ляво дясно или няма? А това е лявото има. Това е от тази страна. Вижте какви пружини има. Има буксичка, която трябва да внимаваме да не счупим, защото е много важно. Така, ето го старото. Новото е абсолютно същото. Едно към едно. Слагаме буксата, слагаме контричката и вкарваме на местото. Също правим и с другата страна. Ето го, това е дясната панта. Какво става? Това по принцип трябва да е прибрано. И когато се удари отпред, това излиза навънка, по този начин капака се дига и предпазва пътниците, предпазва и ако блъсне пешеходец, да е по-лек удара. Сега отвиваме 13-те, пада болта. Задължително. Ето е пантата, това е старото. Вече е гръмнал, струва 400 лева това нещо. Слагаме на местото и завиваме. Малко е неудобно, но трябва да го завием. Така, общо взето гледаме да стегнем където са били. Мисъл белезите от старото стягане, там да си ги завием, за да може максимално да дойде капака на същите места, които е бил, защото предполагам, че не се е разместил от пантите. Удара не е чак толкова голям и се надявам всичко да е окей. Сега ще разопаковам предния капак и ще се опитам сам да го сложа. Определено няма да го слагам сам след като го видя. Е, тези планчици са от долната страна. Явно добре съм го напаснал, защото въобще не се налага да натискам или да напълвам на някъде. Всичко си идва перфектно. Сега тези двата болта, големите, са от външната страна. Стегнахме ги, сега трябва да видим тези болтове.
Днес дойдоха частите за Мерцедеса. Сега ще ви ги покажа набързо. Останалите части, които ги чакахме, това са на предната броня. Подложки, основата на предната броня от двете страни. Това е кората под предната броня, под радиаторите, която се пада, защото неговата е счупена. Това е на предната броня от долната страна с никелираната лайсна, беше крива. И това е пред радиаторите, се слага като въздухопровод. Това е другата част, това е решетката на предната броня. И най-важната част, естествено, е опакована. Това е емблемата. Ей, тази е най-скъпата част в Мерцедеса, от този датчик, който струва 1200 лева. И ще го монтираме, като нареждаме предната броня. И тук са закопчалката и двете пружини. И сега започваме да сглобяваме колата. И обезмаслих предната броня, калника, ето го, и предния капак. Сега като изсъхне, почвам да го едисам. Тази стойка е много яка, сега ще ви я покажа. Ето я, защото тук се върти и натискате този педал. Тук въртите и капака се изправя, ляга, изправя се, ляга се. И много яко, по този начин се боядисва отвътре и отвънка на един път. Така че аз започвам да боядисвам предния капак, предния калник и предната броня. Сега само трябва да махна капачката. Филирани са и са изтъркани на водна 600. Айде! Очаквайте втори епизод на първия епизод, продължението, да го видите крайния резултат, как е станал, какво точно съм правил, как съм го боядисал, как съм го сглобявал и така нататък. Трудно е много, защото само предната броня, виждате колко много детайли има, и само тя ми отне около 4-5 часа да я сглобя преди да я сложа на колата. Отделно фаровете, като са нови, има да се регулират нагоре-надолу, броната има нагоре-надолу, десния калник имаше криво по него, правил съм го и него. Има много детайли, дребни, които едно нещо, ако пропуснеш, влияе на нещо друго. Затова не се бърза. Като се сглобява нещо, като го правите, не се бърза. И условията задължително трябва да ви са добри, защото, примерно, ви е студено и ви тече сопола, както на мен някой път, като отвънка нещо, като правя, набързо. И винаги, когато бързате, става двойна работа. Човек се учи от грешките, затова усмихвайте се и живи и здрави бъдете. Коментар, лайк и така. Айде!